Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже и Отче на Господа нашего Исуса Христа, който си благословен во веки веков и който чрез завесата на Неговата плът се възобновил за нас входа да влезем подир написаните на небето правоци на църквата там, дето е гласът на празнуващите и гласът на радостта. Сам ти, човеколюбиви владико, погледни към нас грешните и недостойни Твои раби, които празнуваме освещаването на честния храм в чест на Пресветата единоначална и единосъщна Троица. Изобразяваш Пресветата Твоя църква, сиреч същото това наше тяло, което всехвалният апостол Павел си удостоил да се именува и храм Твой и членове на Христа Твоего. Утвърди го до свършека на света, непокладен и прославен от Тебе, удостойни в него да Ти принасяме без стеснение и хваление славословие на Твоята слава и на единородния Твой Син и на Светия Твой Дух, с разбиране и пълно чувство. И когато Ти се покланяме със страх пред Тебе, да се окажем достойни за божествените щедрости и добре да бъдат приемани от Твоята благодат тези молби, които се пренасят на Твоето неизказно милосърдие за нас и за всички Твои люди. По молитвите на пречистата наша Владичица Богородица и Преснодева Мария и на всички светии, защото си свят Боже наш и между светиите почиваш, и за това Ти отправяме слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Возмите врата, князи ваша, и возмите се врата вечна и евниде цар слави. Той сей цар слави. Господ крепок и силен, Господ силен брани. Возмите врата, князи ваша, и возмите се врата вечна и евниде цар слави. Той сей цар слави. Господ крепок и силен, Господ силен брани. Возмите врата, князи ваша, и возмите се врата вечна и вниде цар слави. Той сей цар слави. Господ крепок и силен, Господ силен брани, Господ сил, Той е сей цар слави. Яко живиш и твърди благолепие, и жною споказане си и здравството, читал. Кругла шапка. слави Твоя, Господи, утвърди си во век века и прими наша непрестанно приносим. Я тут еще бабушке помогаю. Вперед, вперед, Светлана. Благодарить. Ти си вдъхновил своя угодник Моисей да изрече изрядна хвала относно прекрасните Твои създания и да рече, че Ти си видял светлината да вододнещо и си нарекал ден. Тая светлина виждаме и ние, виждаме още последното слънце, което обновява всеки ден отварите. Тебе слава като истинско слънце за деня, незалязваща светлина. Ти си дадел, защото Твоя Син да обнови нашето естество чрез Светия Твой Дух.